Християн-демократическия съюз на канцлера на Германия Ангела Меркел постигна споразумение със своите консервативни съюзници от Бавария за налагането на годишно ограничение на броя на беженците, които Германия може да приеме. По този начин бе преодоляно важно препятствие по пътя на преговорите за коалиция с свободните демократи и зелените, отбелязва Ройтерс. Меркел се е съгласила да се постави таван на приема на бежанци и кандидати за обежище до 200 000 души на година явна отстъпка към лидера на HSS Хорст Зехофер, който настояваше за такава мярка, след като преди две години страната пре 1 милион 100 000, 000, 000 бежанци и мигранти. Християн-Демократическия съюз и Християн-Социалния съюз постигнаха споразумение след тежки 7-часови преговори в Берлин. Остава неясно дали двете партии са постигнали съгласие и по други спорни теми, като реформите в Европейския съюз и пенсиите. Меркел спечели четвърти мандат като канцлер на изборите на 24 септември, но заради силния резултат на крайно-дясната альтернатива за Германия е принудена да води преговори за коалиция с либералите и зелените. Преди да пристъпи към тях обаче, тя трябваше да реши основните разногласия с сестринската си партия от Бавария Християн-Социалния съюз. Консерваторите на Зеехофер настояваха за въвеждане на годишни квоти за бежанци, но Меркел дълго време се съпротивляваше на тази идея, аргументирайки се, че това би нарушило германската конституция, която гарантира право на обежище за всеки чужденец, преследван в родината си по политически причини. Според компромисното споразумение, постигнато в късните часове на неделя, Германия ще приеме до 200 000 души на година по хуманитарни причини, включително семейства на беженци, които вече живеят в страната. Все пак в текста на споразумението се избягва употребата на термина горна граница, който Меркел упорито отхвърля.